хора от YouTube. Днеска пак ще снимаме нови дропър, само че сори за едно нещо. Минах скелета, защото много трудно се минаваше и нали, трябваше да си го мина. И те нали, много трудно се минаваше и нали, трябваше да го мина, защото щях да ви губя много времето, пък трябва да ги правя кратки клипове, че идея. И те... Какво стана сега? Да, той някакъв капан сигурно. Може да стане някакъв на всичките. Нищо. Какво стана сега? Какво да видя? Окей. Окей, вече си имам. Ох, ти го знам. Това го знам. Да го имам и тъпто нещо. Гадост. Гадост. Как се минаваше той забравих? Нещо отдръмя, окей. Ще гледам през нощта, ама... много съм добър. И сега... Тук стълбички са ми направени. Опа. Тук май се прицаква. Окей, прицаква се. Да, ще фейла. Може да покажа на стълбик? Не, няма. Фейла. Какво ще стане? Да, this is the Sparta. О, май гад, ние сме Спарта. Ние сме Спарта. Окей, сега на къде трябва да ходим? Ние би трябвало да минем. Откъде? Тъй там. Изгубихме лесата. Как трябва да е чест. Окей, хора. Окей, защо да мога да отворя често вам коментари? 50 умирания, мам. 50 умирания. Това направо. Аз съм като някой супермен. Окей, сега това какво е? Ай на баш ще не видим блока. Няма. Какво направим за няма. Няма да се вържа. Махай са. Ми трябваш. Окей, те. Това е много яко ниво. Аз само едно ще ви кажа. This is Sparta! Малко е много трудно. Знам как ще го мина. This is Sparta! Зареждайте чанкове! Малко му стара. Ще почука всичко. I don't know when I fucking killing me! Паднах във водата! Мамка му.
Разбирам да падна на ето и нещо, ама да падна във водата. Във вода. Паднах във вода. Опа. Окей. Не ми трябваш, махай са. Аз имам. Аз си нося биричка от вкъщи. Окей. Тук. Чай да видим сега това. Охо, то ти го знам, то ти трудното, да. Ще седна. Ще седвам. Не ми трябваш. Махай се. Махай се. Окей, той се трудничко. О, майли. О, майли. Окей. О май гад, какво трябва да се направи така? Също не знам. Извивка. Тук, след това на тук, след това на тук. Окей. Схванам. Окей, тъпо нещо. Хора, кажете ми в коментарчетата дали това тъпо нещо. Защото ако тъпо нещо, много е тъпо нещо. Да. Той казва. Нищо друго. Оставим. Където е златата ябълка, там съм и аз. Assassin's Creed, Assassin's Creed, Assassin's Creed. Assassin's Creed, Assassin's Creed, Assassin's Creed. Yeah. Да, минах го! Yeah! Holy shit! Мамо! Пак, че не го разпитнеш. Който? Това е нощно зрение. Малко ти е много гадно. Те да го виждаш. Жълто, розово ли? Това е. Не знам това е. Не, не. Ти няма да го правя повече. Той преди съм го правил, повече не искам да го правя. Окей. Holy shit. То е гадното място. Да. Да. Тук е гадното място. Окей. И пази спокойствие. Без паника. Окей. Тук е много гадно място. То е лесно. Тук знаете ли колко хора умираха? Не. Holy shit. Mama.
Той бах ти водото нещо. Тук къде наспалне? Ома, дето трябваше да наспалне, там е. Ома, гъле! I don't know it, I got myself. Oh no! Как го направи? Но това е много ебално. Честно ви казвам. Честно ви казвам. Ебани работи. Окей, хора, то е много добро. По-тъпо нещо не съм виждал до сега. Там няма сет да спам. Което в принцип тъпо нещо. Да. О, но. Ана. Къде съм? Ти трябваше да го скипна отдавна. Да запазя спално тук, че направо ще ме побъркат. Ако бях да забрал тук да си запазя, направо ще да го врал. Опа. Къде трябва да се пада тук? Ало? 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 Здрасти. Аз се казвам Пламен. А ти как се казваш? Аз се казвам Оцелях. Аз оцелях. Ти не оцеля. Окей. Това беше просто невероятно. Супер връхмагадатно. Окей, тук къде трябва да се ходи изобщо? Виждам, че това има често, къде трябва да се ходи. Къде да бъде тук надолу? Не е тук. Малко. Какво става тук сега? Аз нищо не разбрах. Окей. Fuck bitch. Окей, хора, какво става тук сега? Окей. Game over. Fuck. Yeah. Okay, bitch. Fuck this bitch. Okay, sit down. Мамо. Вземи мамо. Супер. Цъкнем на... Кой да цъкнем? Окей, хора. Това беше всичко от мен. Надявам се да ви харесало. Абонирайте за този клип. И чао! Здравейте, хора от YouTube! С мене
то заданието 481, там нещо си там, нима бърка. И сега ще снимаме на Skylars. Skylars, идвай ма, куку. Ари ма, куку, идвай. Аз тия деца не мога да си ги гледам вкъщи, ма нима ден има планет. Ари ма. Айде. Така. Какво си имаме тук? Да се взема киви ли? Какви кивита, какви работи? Чакай, ако искаш да ти дам едно киви, аз у нас имам. Вие сте създали кивито, нали? Че ти просто си. О! Ама си, нали? Що лъжиш, човек? Всеки знае, че си просто. Но човек, тото и се подразбира, тъй като видят, тъй като погледнат хората и направо го разбират. Защо? Винаги, когато с тебе те падат, знаеш ли защо? Винаги, когато си с мене? Винаги, когато с мене, хората падат, знаеш ли защо? Защото си пътя под баба. О! Не, защото те виждат. Тебе пък като те видят направо, човек, ти изкачат им очите. Очите им направо изкачат, че их се научи са някакви извънземни. Ма човекото не е извънземни. Като тебе, нали? О! Какво за мама? О! Само ще окаме тук или ще правим клипове? Окей, да спрем да окаме, защото на хората не им харесва само да о. И в ония смисъл, че... Ракер. И гледахте ли още? Един като извади една гора с една и може си подариш. Тези, които не знаят за какво говорим, не сте гледали. Много лошо говорим. Рокерова. Само не споменай много, че така е. Чек, ти си по-тъпил, ти си по-бил от гойното, което настъпва. Ти си по-бил от гойното, което настъпва вчера по пъти за базаджийницата. В него има и вещества, които, не знам, фекторската го таблица. Ти ще можеш да дигнеш, човек, всичко. Штанги, коли, съседа, бурния вътрешен поток, чеканатор и дори себе си. Нали знаеш? Ако не можеш да го схванеш, ще пишеш, те ще ти обяснят. Нали? What the fuck, човек? Кой нормален кара така кола е? Продавам москвич между другото. Това са хили като защото... Окей. Окей, ти си по-тъпи! Ти си по-би от гойно! А? Не. Нямам! Искаш ли да видиш едно нещо? Слагай го. Чакай, бе, защо имам на... Бахчики. Теса, елай тука. Елай тука, служи тенцето. Не ми трябва това. Запали се.
Трябва бяга от тук. Ти пък откъде разбра, бе? Та подкова, че ми падна на главата. Вау, ти смешно. Ко се хилиш, ма? Кретен? Чай малко, само ние ли сме? Не. Айде да бъдем да убиваме другия се, ако обичаш. Защото нещо така не ме харесва, само двама. Мамо! Татко! Чао! Окей, аз скачам. Аз скоча. Как звучи само? Стани ми, стани ми, не. Мала, този спис направо ще му щука, че стикам. Стани, стани, ни, не, Господи, не. Тантарарататара, тантаратантантара, таратантантантан, тантарантантантантан, стани ми, стани, не, Господи. Окей, ма да знаеш, че аз няма да играя на това, ами ще играя на онова, да. Ама то така не става, бе. Аре на креатив, аз съм на креатив. Да знаеш. Си тима. Хуте! Ти си Робин Худ. Човек, аз не мога. Човек. Аз съм на джампа и джампвам като джампинг. Да. Аз съм на гъма 2, пускай си на гъма 2 да си гъма. Човек мога да те ударя. Да, ама аз не съм на такова. Още съм на гъма 2. Много гадно съм го направил. Не. Не, говоря, че гадно съм го направил. What the fuck, бе, човек? Кой нормален кара така? Ако падна, човек се връща в началото. Аз тук най-много падам на тук. Окей, тук показвам малко мапчета, които аз съм ги правил. И сори за спейса, просто той направо откача. Аз он един го щупих. Да, един път играх на Skyward, той яко да се Ама долу човек, само дрънчи, мен ма дразни. човек, аз минах. Айде да се създадем първо пише минимална. Пускаш ли? Ама на гъма едно, на гъма. И ако хлопци! Окей, това съм аз. И аз съм много слаб. Аре, Матиле. Слаб съм. Да, слаб си.
От майка ти. Баща ти. От майка ти кого? Баща ти не може. Летище. Тете и да добри вас ти стани ми стани нинце. Нинце, господинце. Това съм аз. Това съм аз. Айде да направим едно PvP и да свършваме. Абе, не бе, абе как ще свършим? Нямаше Абе, концентрирай, бе! Ари, идвай, що ще правя PvP. Няма да правим. Г, М, 2. Окей, почваме. Смафа. Къде си ти, ма? Къде си да те облепвам? Ама човек, ти не си ме вкарал в преса. Не знам. Значи, Д. Как се пишеше? А, чакай, бе, не ме нападай! Не ме нападай! Ах, ти тя. Дай, бабя. Окей. Ах. Ахаха! Да. Сега се бързо. Аре! Нямам пък да те баса, ще изкараме няма да това. Ще виж. Хе. Аре, носи си стане, искаш ли? Ари, домовски. Ари. Да, си. Няма да правим носи, който ми джъмпа, дава 300 диаманти на другия. Искаш ли? Ще те бия. Ама да минаваме и джъмпове. Който първи мини джъмпа, обаче на Окей, ремов. Същата ремовна от реса. Окей, ремовната. И това беше капен. Надявам се да ви е харесало. Не може състезание. Състезание ти главата ни. Това беше всичко от ние. Надявам се да ви е харесало. Тук с мен беше ония папа. И чао! И какво става, хора? Днеска ще снимам в The Dropper. И че сега трябва да ходя на училище, да не губя време. Това не трябва да кажа. Абе, Боса спал. Айде сега. Сет спалвам. Седе. Пия боса. Мамо! Какво Соник? Умре. Няма идея, няма ти босинско. То би... Болно, че пак умрях. Много просто. Не ме играй. Човек, където и да отида този бос след мен? Ти можеш ли да играеш, бе? Мога аз, не. Можеш ти. Ти не можеш да пръднеш пък да играеш, човек. Майка ти не му пръдне. Човек, той е като кученци. Вярно Той е. се възстановява. Вярно е, тя ни бърджика твоята. Имам ли стрели още? Ой, мама, доста стрели, ама то се възстановява и ма голи като кученци. То би босата.
Да, бе, няма, Този боса просто няма е- нищо. Боса няма да му уби. Не. Ики, Аз много пъти съм бил боса и винаги съм го бил. Мама ти да е, бе, твоята. защото по-просто от баба ми няма да. Тя не знае. Иде, бе! Мамо! Дай се направи кула да те убия. Чакай малко, иде. Мама ти да е. Оцелях. Какво викаш? Оцелях. Браво! Колко успела вече? Не, умирам. Не. Майка ти. Синска. Я си хода по... Аз е готов, бос. После пък трябва да хода да бия той. Аз по-добре си пусна хака. Майка ти! Педраститка. Сетима, куку. Мамо! Мамо! Татко. Той ме прати в океан. Хора, абонирайте се за този клип и няма И да ако се абонирате за този клип, той ще смени този тъп фрац. И ще вземе по-хубава, някоя по-хубава система и ще ви снима по-дълги клипове, защото го мрази. Тепто Мартина. Майка ти е мързи. вярно е. Тъп бос, значи тъп Вярно е, бос. мама я мърти. Вярно Тъп си. бос. Човек целя са напълни с блокове, аз съм в пустинята и целя съм пълен със сам. Какво да ти направя? Трябва да го спавна това дух. Но то се възстановява. Не го ли е срам? Бос такъв. О, влезнах и аз пък в лавата. Бе. Окей. Хора. О, на Соник. Арима. На Соник тяхните нещо влизат на столки. Абе, защо горя, бе? Ама го той ми направи род. Абе, Мразя го този бос вече. залаги ми вече от тези скоро. Ама го след малко ми се чупят нещата. Уидъра, човек, как се възстановява толкова бързо? Той да не ти... Дия го знам, но ми залаги. Арима. Залаги ти тебе. Искам. Ате, Още един удар. Не, мама, колата падна. Yes! Yes! О, ти! Ох, сори за той. Кой го? Кико. Убих го. Сори за едно нещо. Не казах на здраве. Аз и тук. Пак Сега сори, ще го че кихнах. направя. Много сори. Много стоп. Оцелих колата. Кой оцели? Колата. О, бате! Корица. Дано да ви хареса. Защото Кое не да ми хареса? хареса. Те не ти харесват. Ти не ме играеш. Нещо, кое ще не му хареса. Какво? Грозната ти мутина. Баба. Sunstone. My life pickaxe block. Мамо, тати! Не ми зарежда чулковите. На баба ти силно е зарежда че. Добре, пак спадам. Не, наистина баба и зарежда чулковите. Тя играе Майнкрафт и нещо е добър. Не, сега не се чупвам. Баба ми играе Майнкрафт. Тя играе по-добре от мен, че пак аз играя години Майнкрафт. Тя от колко време играе? От векове. Не знам, че. Ама си играе там Майнкрафт, че е добра. Мама, тати! Стига с... Стига стои татина. Умирай! Няма ни разбрали. Мамо, тук ще фейвам много я. Тук ще фейвам като прото на протата. Не мога да мина ти с влака по Човек, защо го спаднах? Трябва да си поправя броните. Да! Не. Кума. Мина. Педофил. Чек, знаеш как ми лагна? Не ме силно да ми вада. Абе, стой на едно място да те ударя, бе. О, уидъра е на малко, брат. Искаш На да ме малко. удреш, а що да стоя на едно място, като че ме удреш? Мачкия. Мачкия.
Окей, спри да говориш, че направо не знам. Много просто. Много топ. Аз играя нон-стоп и ще правя като зоб. Какво ще направи сега? И напротив не да раздавя. Нема, куку. Ти си купи. Че си кукума? Папка заспа. Хора, стори за лага. Омага, имам 300 милиони пясъчни руди. Разбираш ли? Омага, тара. Аз съм тук като някакъв плъх. И свалям всичко, което ми прави. Окей, свали. Не да аз разбира. дори за диамантче дори не ги събирам. И свърлих си всичко, само оставих мече и ябълка. Имах в мен N портали. Гръмна ги стин и нещо забавно. Направо ми спря Майнкрафта, после влизам в Майнкрафта и недър порталите са навсякъде. 51 недър портала, не знам как. Да! Мам. Абе, какъв то пясък, който и нещо е. То направи мина за... щупил ми бутушите, не го изтрам. Келеш. Гледам така. Искам да неща. Майко, че минах само през тях и ги сърбах всички. Окей. Те, тук да си ми... Какво? Не, защо? Свърлих си почника, ама нас. Само да си намеря път и да ми... Пеца, цари, вали, тъбаро. Готово. И? Да, аз го минах, че. Нали знаеш ли с лавата на дропъра? Не си го минал. Минал го. Не си. Тук що го минах. Искаш ли? Не си. Ти това босайде не може го мини дори... Окей, споделям ти. Не виж, че съм. Споделяй. Си гледам тук. Чакай да излезна с Майнкрафта. Да, споделяй екран да си гледам. Чакай, аз съм споделил. Да, мина си го. Продължавай там. Не бе! Чек, знаеш как ми лаги само като... Айде дай да гледам малко, моля те. Чек. Ще ти Гледаш? После ще Хора, не му вярвайте на това, Соник прецаква. Какво прецакваме? Знам защо не ти тръгват дуно и тъпото нещо. Кой не ми тръгва, бе? Не, на мен дето не ми тръгва. И какво? Защо не ми тръгва? Защо? То ти ми казва. Чакай се. Значи, пак го трия, после пак ще го изтегля, защото... Омага, бе! Аз съм до тоалетната. То скинев, човек. То скинев. Ця. Изтрих си и пак. Мамка му! Минал го. Мамка му. Какво беше той, бе, брат? Мамо, той кенефа тук протекал. Не! Това е копираж, копирвач. Лоло. Сетива. Кой? Мамо, аз съм тук като плъх, трябва да минавам през една дупка във врата. Човек, ти сега ще го миниш ти. Сигурно 3 пъти съм до новата от да, брат. Аз съм привъртявала да дропъра вече. Кой да те направи? Да насера ли? Ако искаш, може. Мамо! Мамо! Мамо, пълен съм с легендарки. Пълен си с легендарки, или не си с легендарки, ами си с обикновени златни ябълки. Ако не съм го играл, значи съм гледал. Значи, кой беше сега? Изкарваме... Майко. Аз не съм ги бил. Окей, хора. Значи, тук трябва да скачаме.
легендарка, наличението така. А не легендарка, бе. Абе, легендарка, аз му викам мама. Ти си легендар. Да, легендарка съм много ясно. Пък ти не си, Значи, защото не мога да играеш. Ооо! майка ти не може да играе. Еми, то зуиверно, ама как ти. Ся! Пайжената най-много дразни човек. Не, да го лично кажа. Не! Yes. Yes. Не. Тук ще се пада много я. Майнкрафт. Тези сейфс. И слагам тука и тук. Да, иде. Оба. Значи, now shall the dropper by bigger heavens world. Ша! Трябва да стане дано. Ама аз съм се познал Майнкрафта, кефя са, тук пия ръки, мари, нещо, джагара, уху. Абе, пламене, бе! Мамо, аз го минах от първия път. Минах си го тим първия път, когато баба ми продни в една овчарска. Аз се... Чакай ме. Тук дали имам транспортиране? О, майко! Аз тогава съм имам транспортир, аз го намерих. Ей ти, само и ти идеално. Само и ти си оправям бюрото за стримване. Какво? Оправих си дали компа на бюрото си го оставих за стримване. Те да е нещо като студио за стримване. Го направих. И човек и само гледам. Абе, човек, защо при мен не ми трябва, не ми става? Ти не знам, човек. Ти не знам. Аз не знам как ми става на мен. Просто И си. как го нацелиха и сега и умрях. Бабки, просто чудо. Сега ми се кефиш. Сега се те ми се прави. Виж, аз имам едно нещо, ти не го няма. Не ти се правя, просто ти така си мислиш. Те си мислим за това. Еми, то ти верно, както да. Аре, ма, просто човек, не мога да го мина на ниво, 100 000 часа. Какво? Едно ниво не мога да го мина 100 000 часа. Супер. Yes, мина го! Не. Тъкво викам, че не мога да го мина и викам, yes, мина го! Окей. Да е пик да дропър, да е пик да дропър. Добре, сподели ми екран, да. Сега ще споделя да види до кога. Сподели ми само за малко и така. Малко да поскачаш да умираш, да гледам как мина. Ще споделя само на един път. Един път ще скоча и ще споделя. Само един път. И два пъти. Чекай, едно не иска да ми се репетира. Аре, Ама. споделя, бе. Чек, лагна ми всичко. Дано. Ма не ти е, защото лъжиш. Ма да правиш фен лъжи. Ама ти наистина ли си го сложил в сейфа? Може да си го сложил в локс, в мопс. Примерно Сложих в... го в сейф. Сашо там ми каза, аз там си го сложих и стана всичко. При мен що ли става, бе? Де да знам, бе? Да. Аз търсих нещо на ти, нещо ми се било. Аз ти просто ти работи, че... Той знаеш, какво е гадно сега, дет аз го минавам. А ти знаеш ли колко е гадно отстрани да, нали, да те слушам как говориш, какво е готино и всякакви такива работи, ти това знаеш колко е гадно. Не знам колко е гадно, аз
Мъчих се при тебе 100 часа, то... Човек, я знам, аз не мога да ти помогна, защото не знам какво да правя. Не знаеш. Че карай сега в клиповете да не говорим за това, защото с феновете сега се притеснявам. Фенови пък аз. Хората, айде, хората. Децата на Бога се притеснявам. Мамо! Ами, умря. Той аз съм едно дете на Бога, но както да не. Не, майка, не! Не, майка! Не! Защо? Ага, аз съм 79 левел, fuck you bitch, man. Минавам си всичко, а пък то така и онова, да. Знаеш, кога ще бия още малко бос? Една. Знаеш какво? Знаеш какво? Минавам си. Не. Така, значи. Вземи 1 милион диаманти и ще... And I chicken, die like a chicken. I like chicken, die like chicken. And I chicken, die like a chicken. Yeah. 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 Какво правиш, братле? Ама не, махай се, не ми трябва. Гледай, той не мога да мина. По-хубаво, не мога. Ям златна ябълка за късмет. Те да ги хабя. Само искам да кажа нещо. Мистер Ми 12, ако чуе, че на Survival се яде златна ябълка и те, той ще ви убие. Не, наистина. Той така прави. Защото е по-тъп от всеки друг! Добре, скоча по един по-хубав начин. Къде ли? Да, те. О, то направо такъв хитчок му прави, че направо. Мамо, аз летя. Ай, къде са ми гащите? Каската, че туито. Аре бе! Много тъпо нещо и. Да, за тези, които не знаят, аз съм Сони Хекс. А за тези, които не знаят, аз съм Зоз. умирам. Само умирам. Дано. И аз искам да умираш, ама. Не. Че искаш да умираш хубаво, защото аз умирам. За теб е хубаво, но за мен не е хубаво, защото аз не искам да умирам. Искам да умирам в реалния живот, ама така не искам. Шегота. No! Тъпо нещо, значи. Много тъпо, ама. Девика. Ще изплашиш децата. И човек, това дето го... Аз съм със слушалки, това дето... Човек, добре, аз съм плаша, значи аз съм дете. То аз съм си дете. Тъй, че трябва да... Мамо, поплачих се. Не, защо? Какво? Не, моля те. Не дей, батко, не дей, Тъпан. People want to I hate me section. Гледайте, аз знам английски само, гледай. Ти си будил, че аз съм там воня, Саймон. Окей, го каза Саймон! I hate me section. Водата и умрях, да, логика.
логика. Чек на клипа ще се види. Паднах във водата и умрях. Да, минах гол! Гледай, че къл съм аз. Дося, брат. Дося викаш. Дося. А сега. Носки. Минах го. Минало ти го. I've been now betrayal. I've been now betrayal. Тя да се отръпне. Хора, да. Много така. Защо? Най-се левел като имах. Да фак. Остана. Ям златна ябълка. И аз ще ти взема аз оная работа. Окей, пия нощно зрение. Пак нищо не. Какво е? Какво е? Какъв си ти? Ма, Кончо! Къде ти е седлото на О? Просто Кончо. Кончо Играта ти ми чума. красна. Кой е Кончо? Баба ти е Кончо. Играта е красна. Как е вече? Играта е красна. Тук на мен ми лаги. Играта е красна. На мен ми лаги и не умирам. Играта е красна. Част моите да си го мина просто. Не знам как го. Като зомби много мръсно това. Играта ми се оправи. Няма. Не. Да, мама Просто ти. сега ми беше лагнала тъпно. Къде са ми всички неща? Имам често. О, бигам. Бе. Аз качам повече от... Той повече от Чек, баба. аз съм се изпотил повече от Веско Маринов на концерт. Каква стая игра е, мама ти? Ако сложи един водомер под мишницата, направо ще изгори. Ще се наводнила така. Човек, тая игра са ми красна. Изгориш, се наводни. Мага, бе, излезнаха ми някакви тупи, такива телевизии. На две сърца. Две сърца си ти. Точно, аз съм на две сърца. Тая игра си. Ти. Сега. Ти почти да дропър не искам да гледам. Окей, чек, аз съм на скелета, да знаеш. И го минавам в момента. Дали ще го мина, не знам, ама знам, че ще го минавам в момента. Аре, облак! Не! Ти си Умре. Окей, хора, това беше всичко от мен за сега. Другата част ще я кача някакъв друг път. Това беше всичко от мен. Надявам се да ви е харесало. Абонирайте за този клип. И чао! И какво става, хора? Днеска ще снимаме на креатив 2. И днеска ще правим по-дълъг клип. Дано. Ще го чакам 50 000 часа, ама ще се струва. Тото фрап се е щупен. Щупиха го. Зос го щупи. Ще щупа аз един. Соник. Да, и аз съм с текстчър пак, затова виждате те малко по-различни блоковици. Ари, телепортни Дия са ти до ди, мене. бе. Телепортни са до мене. Така. И сега да почваме да скачаме. Защо имам спитка? Да, знам, да, и това е моя личен, нали, парк. Личен! 3 часа тук го правихме личен. Абе, я бегах. Да, той ми помагаше, окей. Помагал съм ти или аз го направих? Ти ми помагаш. Да, Окей. Какъв е този щупен, бе? Не мога да скоча. Да знаете, че няма да се връщам от начало. И това сега ще го мина те, защото няма да се муча тук. Не съм читнал.
Само това ще кажа. Да, и тук трябва да скачаме. Джаун. О, минал го наръж. Да, да, не. Да! Не. Мамо, Аре бе, гъвно. знаеш какъв е, в моя текстчер пак знаеш какъв е различен и той. Знаеш какво е различно? Знам. И то джъмп, ако искате, можете да го пропуснете. Не джъмпа, ми тези стълби направо летете без да са катерите. Просто сме го направили да е по-реалистично. Ама, значи скача и да не те... Абе, човек, какво е това, бе? Ти не му пишеш. Окей, тук пише, ако искаш ти догоре, защото нали да не изкачваш стълбата, че тя е много така дългичка. Ти си написал скачай Абе, да не ти дремя, скачай! и да не те... Абе, ей! Чакай, не виждам от това пък заспал. Добре, хора, само ще ви кажа, че трябва на този блок да дойдете. И хоп, Ама аз го падна. хоп. И отай тук. Дай тук пажините. Да знаете, че тези пажини Сони ги оплети. Да, аз съм пая. И сраги. Ти се решава. Майка ти. Мъкни, бе. Какво да мъкваме? Такова шарено на бето точно. Хора, сори, че е малко тъмничко. Чай малко. Не може да читваш, тук не се опитвай. Такова за нощно виждане. Ма ти с хак ли си? Не съм с хака, ама нали има отварки. Да, бе, вярно, бе. Виж колко съм... Окей, хора, сега виждаме. Само Знаеш... че отварките са много гадни, защото ти пречат. Всъщност е по-готин, да. Значи, и тук хора, тук пиши, ако стъпиш на лаписа, умираш. Всъщност, ако стъпиш на лаписа, се връщаш тук. Ако стъпите на лаписа, нали? Те, тук не същията в началото, само е тази. Да, в началото. Откъдето е табелката на така. Това. Fuck you, bitch. Fuck is the trauma. Много мразя да скачам на фенса. Да, аз стъпвам на лаписа, защото само какво ще го избягам този. Ей, тук, където, виж ти къде е чак. Къде си, бе? Само искам да покажа, че ти няма да го скачам сега, защото тук ще фейлбол много. И тук си взимате, нали, тези две пошенки. Я хвърли една тук да не си вземам, аз ще ги... Да не ги хабиш. Защото тези пошенки са... Абе, защо я взех, бе? Абе, не те хвърля, бе. Така не. Окей, нощно. Добре. Падна. И тук си взимате мляко. Връщай се оттам, ей! Говедо! Чай малко, ма. Чай малко, че тук много малко да си ти. И тук е най-трудното. Тук се качате, нали? Защо си го направя това? Не. Омага! Какво? Тук ли трябва да се кача там? Какво? Сплаш. Абе, хакер. Окей, и тук само да покажа за капана, чай. Да. Да. Ето, капанчето. Видяхте? Тъй, внимателно за капани тук. Соник се е постарал. И това, нали... Има продължение, или как го направи път? Ох. Малко трудно е тук да скача на тези, че внимателно. Аз се задържах и изкочих и падна. Да, хора, това, нали, скочи вътре. Да, това нямаше. Не, бе. Това е прецакано, те, че не те го правете. Честито спечели мапа. Обаче това няма да е край на мапа, защото е много малък. Нали, бе? Честито печелиш ад в мапата. И се прецака, сам аз не се прецаках, брат, защото се усетих, че това е капан. Човек, аз да не съм прост, аз се усетих, че той е капан. Ма ти си го направил.
Няма да е това мапа, просто той се е пошегува така. Да се кефи. През другата част на този клип. Чайте хора, ще тук... Ама ние сме двамата в сървъра, брат. Ако Соник малко се постарае, нали? Може да сложи IP в описанието. И Соник мъкна. Ами, що търся отварата за нощното зрение още? Защо, бе? Защото ми свърши. Какво ти свърши? Ето аз имам, ела да ти дам. Надолу. Пускам ти надолу. Ей там за теб. Сега отиваме на моя пот. Нали, моя не е най-красивен на света, ама... Тъпа. Оп. И тук сега ще показвам още. Ако някой иска, нали, да играе с Соник, значи... Елате... Соник да ви покаже, нали... Ела тук, бе. Чай малко е. Значи тези плакати, нали, не плакати, а банове. Чай, бе, където е за нощното зрение? Абе, нали ти дадох едно, бе, подстако? Да, ама той не ми го даде. Той не ти го даде, Влад. Това... Ела тук да покажеш знамената, който иска да си вземе, нали, да влезе в сървъра. Да. Предлагаме тези знамена и може да направим още. Значи това, нали, е Фейсбук. Трябва да ги купите, те се купуват. Да, аз давам 20 диаманта, нали, той е 20, но и така. Да, и това... Това е на Соник парзалката. Да, такъв ми е дизайна просто. И това е детска площадка, ако някой се пита. Опитахме се да направим детска площадка. Това е люлка, нали, ела бе, прост човек. Зузо. Добре, тук люлчица, аре аз съм горе, ти си там долу. И последната. Си едно са, нали сванахте логиката? Това, тук са люлчици от уния другите дизайни. И люш нагоре и люш надолу, да. Аз не мога мина, той за какво си го сложил тук? Това е той батут. Батут. Гъзда ти е батут. Той е батут за децата. Опаленка! За децата на Соник. За децата на Соник. За твоите деца. И на Даяна. Само ще кажа едно нещо. Ви няма да го сваляте, просто си го казвам. Петя и Даяна са гаджи. Това ме прекара от всякъде. Значи под името Петю е байкъра, който може да ни снима с нас. В коментарите, ако искате... хора, само искам в коментарите да напишете дали ви харесва знамената и дали ви харесва изобщо ето и нещо. Това се нарича скин евент, който не знае. Тук застават няколко, събират се там... Чакай, моля аз да обясним. 4, 5 човека. Моля. И се изкачват отгоре. Да! Вижте, като влезете, веднага автоматично... Затварят вън, значи... Автоматично... Ако всички хора се съберат, взимате примерно килимове, само да намеря. Килимчета. Зелено и червено. На този, който ви харесва скина, слагате му зелено, на който... Значи на един човек трябва да има червено. Да, ей тук вижте, който не му харесва, слага червено. Слага червено, да. Или пък, ако му харесва зелено, отиде назаре. Да. И на всички, който е червено, той остава долу. А пък всички победители се изкачват тук 4 човека, после остава 3, 2 и последния, който ще победи. И то банер много макефи. И тук, нали, на върха е Facebook, на върха е Facebook. И може би се питате защо съм с женски скин, защото са по-хубави от мъжки. И по-хубав на Соник. Клипа да не ви хареса, защото аз мисля, че ще ви хареса. Защото ако не ви хареса, няма да ви хареса. И това беше всичко от мен. Ела тук е куче. Това беше всичко от мен. Надявам се да ви е хареса. Абонирайте се. Беше всичко от мен. И чао!
И какво става, хора? Сега набързо ще ви кажа една нова новина. Сега такова. Сега ще правя карта и просто искам да ви покажа докъде съм стигнал с картата и много кратко ще бъде само тук нещо като ревю. Те да ви кажа. Рекламирам там. Това ми е... Сега го почнах при нещо. Значи, тук пише здравейте и честите Коледата и ще бъде коледен мап и някакви там дрън. Тук просто сега ще ви заснима малко от това, което съм направил. Ето, хоп. Чакайте малко. Ще се обърках. Те вижте сега как се минава това. Значи, от тук, ето отваряте и те и дранджа-манджа, те. Там малко трудничко се е тук. А пък и тук една заблуда. Ето хоп. И айде да клещава. Значи внимайте докато го правите нещо. Значи пък и тук някакви там разбъркано съм го направил. И тъй. Сега много бързам, защото трябва много бързо да ги правя. И тук тъй. И съм стигнал до чекпоинта. Да, сега нещо не съм направил. Ма да го направих и за една минутка тъй за фон, защото нали да го почна. И това беше всичко от мен. Абонирайте за този клип. И сори, да, за краткия клип. Чао! И здравейте хора от YouTube, това е клипът на Митосис и сега ще ви покажа как да си купите скини или да си направите. Значи, тук има много скинове, ето в изобилие са, много са и да, тук може да си избирате някакви да си ги купувате. Нали, по поленците там, докато играете, ще има едни парички. И този скин не съм го направил, не е купен. Ами вижте сега, тук си правите скин и цъкате там до парите, където са ви 100. И там има едно сейф и до него сейф има едно world, нещо там с снимката. Не съм добър в английския, просто и това е. И както виждате, сега ще сложим някаква снимка. Айде, ей тази да бъде. И вижте, тук някакви снимки, нали, там каквото и да е. И, нали, тъй. И само исках да покажа как да си направите скин. И изобщо всичко. Тук си го махате, пък можете дори да рисувате. Ето, чакай, сега ще ви покажа. Значи... Чакайте малко само. Ето. Оп. Ей, това може да ви скина, както и да е. И нали там някакво странно нещо. Направих те за, нали, такова, за фън. Тук си правите име. Ето, тук ви излиза за името. А пък, нали, това, тук си купувате някакви работи там, готиники. За шлемови някакви. Чай само да видя колко пари имам. Охо, аз вече... Чай си малко сега. Тук някакви шлемови може да си купувате и някакви такива работи. Просто много яко. Не те ви прави. Сега, как се виждате, имаме това и това. Така, тук някакви мечови също има и такива работи. Супер лудото е. И аз трябва да спирам, защото трябва да ги правя съвсем кратки епизодите, защото не мога да ги кача. И това беше всичко от мен. Много сори за клипа, че е толкова кратък, ама така е. И това беше всичко от мен. Аз бях Sonic Hex и чао. И какво става, хора? Днеска тук ще играем колончето. Това са моите приятелчета, ZOSBG. Само че то простак се е написал ZOZ01. Сега ще му напишем. Кажи... Кажи хай на
Кажи хай на YouTube. Кажи хай на YouTube. И са тук какво ще рече това? Това ще рече в инвентара, нали, ти дава някаква вълна или някакъв там диамант или някакъв предмет. И, например, даде ти оранжево и ти трябва да стъпиш на оранжевото и всички други блокове, които не са оранжеви, се махат. И сега ще разберете, ако това не сте разбрали. Ето, пуснания. То се казва Иван, то се казва Влади. Изобщо не знам, що ви казвам как се казва. Его лед, стъпвате на лета. Ето тук в дето ви е левела, там ви показва, ето. И така. Сега трябва да стъпим да даме на червено. В този случай можем да умрем. Тей. И ще ви се помоля да се абонирате. Как умрях. Вижте моя секси скин. Аз съм Соник Хекс. Аз качам от радост. И така сега, който и... Окей, пак ще влезнем, защото ние сме по-готини от тоня. Той не е по-готин от нас. Тъй, сега пак излизаме. Да може, както виждате, да не спални. Ето тук. Яко, нали? Ето гите с хора. Чайте хора, ще ви напиша в чата. Гледайте чата на Минекрафт. Чай, какво ми написат аз? Ок. Той написа Порут. Ста. Чипа. И ще ви помоля да се абонирате. И само ще ви кажа, че ще са кратки клиповете, няма да са дълги, защото, нали, може да не ми изобщо, да не ми... То клип може и да не го кача изобщо, защото ако качвам дълги клипове, те направо така много дълго се качват и не става нищо. Тъй, че сега играя още една игра и спирам. Тъй да това е много малко, но пак тъй да и компютъра ми не е толкова силен, те да го кажа. И тук някакъв още дойде. Има синя вълна! Окей. Стеното и да, то е. Окей. Окей, ние сме по-готини от тия, защото ни паднахме до сега. Но те сигурно не са ще паднали, защото са по-тъп. Глеги. Лангодуркът са. Дали не знаят кой е той. Той е много прост. Защо бяга? Защото май нещо го е страх. Това ще е последната игра. Изпирам клипа, нали? Защото много дълъг ще стане. Няма да мога да ви го кача да го изгледате. Така е. Оня как ми падна, не мога да го разбера. И, мамо, паднах.
И това беше всичко от мен. Надявам се да ви е харесало. Абонирайте за този клип и бай-бай. До другото видео и се абонирате за моя канал. И хора, аз ви казвам чао.